главата на долу. В нашата действителност having fun има, peace love има. А в нашата действителност това, което на мен ми липсва, е повече хора, които са готови да заявят себе си, да застанат за себе си, да отстоят. Защото преди, спомням, всеки град имаше по няколко отбора. Тръгваш да се занимаваш, измисляш си име на отбора и го представляваш. На мен са ми предлагали няколко пъти да ставам част от различни отбори. За мен никога не е стояло като възможност да кажа да. Никой не съдя, всеки си знае. Но за мен лично това е доста интересен феномен. Как хората избират да стават част от тази организация или общност, вместо да искат да заявят себе си, което за мен е същността на хип-хоп. Защото в крайна сметка това ще остане. Това ще е нещо, което хората запомнят. Цялостният ти подход към нещата. Дали спечелил си, загубил два батъла, хората ще забравят след една седмица. Главата на долу.